От космоса ще се видим! Ще имаме молитва, приятели, за България! Я бягал тук. Невиждан от десетилетия протест в София и цялата страна. Десетки хиляди българи излязоха по улиците на столицата. Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? По-бесен не съм бил. Те казахте, че по най-бързия начин оттеглите бюджета. И кой оттеглихте? Оттеглихме как? И колкото и да наложат и както и да се опитват, просто не могат. Здравей! Какво направихме за бюджета сега? Не сте го изтеглили. Няма да го изтеглим. Това е проблем. Розово прасе. Стига си лъгал, бе! Що ще се остане веж добре? Ела тук, бе! Стига лъгал, бе! Хората казаха да изчезваш от Прасе. Tens of thousands of protesters gathered in the Bulgarian capital Sofia. Часове наред мащабен протест. Бунтът срещу властта. Венко ми се обажда по телефона и казва, има комисия. Аз казах, да, знам, от 2 часа има комисия, никакъв проблем, ще се върна на време. Така, не, сега има комисия, току-що спряха заседанието. Здравейте отново с извънредните новини. В тази връзка ви уведомявам, че преди гласуването на вота на доверие, днес правителството подава оставка. Благодаря ви. Когато падне Певски. Всъщност, нали, бюджета е много силна причина, но е трудно да накараш хората да се заинтересуват за бюджет. Живеем във времето на холограмите. Имаме един Делян Певски, седи в парламента, говори пред някакви хора с много филари в устата. Имаме от другата страна Слави Трифонов, който си пуска постове във Фейсбук. Ние сме в държавата на холограмите. Този бюджет няма как да мине по този начин. Но всички хора там бяхме много ядосани и по много правилен начин го изразихме. Първата ми мисъл беше, че никога не съм виждал толкова много хора на едно място в живота си. Кой не скача е прасе. Казахме им, че няма да стане по този начин, но те продължават да не ни чуват. Опитаха си да ни обяснят, че оставка сме искали само ние, а вие сте искали нов бюджет. Какво искате вие? Видях хората много гневни. Самата маса хора, която не се е събирала толкова много години, не знаейки, че през следващите няколко седмици ще се съберат 5 пъти повече. Чуваме ли се? Гледаш ли? Чуй пак!